Минчев. Мартин Габуров, 1-0 за Берое. Александър Цветков търси позиция за стрелба. Шут след това от дистанция, изравнителен гол. Берое изравнява резултата, 61-ва минута. Капитана Мартин Райнов. Не, поне такова не е маркирано. Цона с центрирането. Райнов, 1-0 за Берое. 20-та минута на матча. Берое определено има какво да работи. Камбуров изпълнява. О, 2-0, страхотно. Предпозиции разполагат с потенциала да създадат 3-4 положения. Сега обаче резултатът е изравнен. Брилянтно попадение на Рубен Бригино. Центриране на Боби Цонев. Изстрел с глава. И това е гол. Пълен обрат. 2-1 за Берое. Кой е авторът на попадението? Камен Хаджиев. Тук изпълнението на Цонев реши директен обстрел. 1-0 за Берое. Минутата е втора. Борислав Цонев изненада всички в... Рубен Бригидо реши да шутира рикошет, след това топката е изчистна, тя обаче стига до Цонев, шут на Цонев, 2-0. В 13-та минута... Той да държи топката, след това е оставя за Бандаловски, той центрира, а Мартин Камбуров се разписва. Алфредо не успя той да шутира, след това шут на Меска, топката попада за четвърти път във вратата на Красимир Костов. И нова възможност пред Берое. Борислав Цонев, 1-0 за Берое. 58 минута, Берое най-сетне открива резултат. 9 изиграни кръга. Центриране. Да видим дали това ще е гол. Да. Христо Иванов е безпомощен в 89-та минута. Берое изравнява резултата. Ето това е нещо интересно, нещо хубаво от Берое. Добра контратака. Рубен Бригидо с паса към Камбуров. Камбуров стреля. 1-0 за Берое. Образцова контратака на Зарели. За Берое. Центриране на португалец, удар с глава, Камбуров няма засада, Берое повежда. Берое нанаси удар в заключителните минути от редовното време. Хубав опит на Гаджев за Камбуров. Удар на Камбуров и спасяване, но топката е в мрежата на Василев. 1-1. Минчев. Остро центриране на Минчев и гол. 2-1, Мартин Камбуров повежда Берое към победата. Това е факт, Минчев центрира, изпълнение с глава, 1-1. И кой друг, ако не той, Мартин Камбуров успява да се разпише в 35-та минута. Възможност за Меска. Много хубаво подаване на Меска. 1-0 за Берое. Автор на попадението е Вандерсон в 14-та минута. Притежанието е дадено на Берое. Вандерсон влиза в наказателното поле. Вандерсон! 2-0 за Берое. Заслужаваше го Вандерсон заради представянето си. Хубаво диагонално подаване. Куруп изгреши. Шанс за Берое. И 1-0. Ето как старозагорци откриват резултата. Грешка на Теофилос Куруп. И отново Берое губи топката в близо до наказателното си поле. Борислав Цонев за Камбуров. 2-0. 41-ва минута. Берое победи. Цонев грешка отново в защита на Берое. Възможно за Борислав Цонев. 3-0 за Берое. Мешка в наказателното поле. Още един гол за Берое. Борислав Цонев го бележи. 4-0. Победа ще бъде срещу Локомотив Пловдив. Шанс сега за Цонев. 3-0. Трети гол за Борислав Цонев. Хет-трик за Боби Цонев. Мартин Камбуров няма гол. Отдуспа през този сезон. Камбуров се засилва. Ето че вече е първи гол за Мартин. Разгромна победа за Берое. Най-голямата. Шанс сега за Берое. Спасяване на Кайзер. Бригидо. Какво ще направи? Възможност за Берое. Мартин Камбуров бележи. Ето как буквално за минута. Засила се Мартин Камбуров. Удари 1-0 за Берое. 24-та минута на тази среща. Мартин Камбуров открива резултата. След това изглежда подаване към него. Камбуров няма засада. Камбуров. Ето го и първия гол на Камбуров срещу Левски с екипа на Берое. Падение на Берое. Центриране в наказателното поле. 2-1 за Берое. Центриране. Недобро изчистване. Възможност сега за Берое. Мартин Камбуров. Гол 1-0. Ето, че все пак домакините стига до попадението. На много трезва оценка, защото казах ви, че особено при негативен резултат днес, ситуацията в Берое може да стане малко по-сложна. О, какъв автогол обаче сега си вкарва Георги Динков. Бригидо. Удар на Бригидо и 1-0 за Берое. Страхотно попадение на португалеца. Пресечено е подаването на Тонев. Мартин Камбуров сложи крак на пътя на топката и сега Камбуров се измъква само срещу вратаря. Камбуров. Кайзер избива при добавката. Това ще бъде гол. Каква грешка на Александър? Нека проследим и статичното положение. Изстрел на Педро Ожени. О, какво изпълнение. 1-0 за Берое в 6-та минута. Продължава голвата си форма.
Центриране на Иван Минчев. 2-0 за Берое. Този път струва ми се много сериозни притеснения. Трябва... Фланг, където е Иван Бандаловски. Цветков. Удар от воле 1-1. Берое изравнява резултата. Страхотен гол. И в 54-та минута резултата е изравнен. Карло Сухене. Сега домакините се разкъсаха в средата на терена. Огромна празнина за Ина. Мартин Камбуров я използва. Пас за Петро Елженио. Удар на Петро Елженио. 2-1 за Берое. Петро Елженио шокира Левски. Той ще е шампион. Удар на Петро Елженио. Какъв гол само на португалеца. Бандаловски, интересно подаване, ново неразбирателство, шанса е за Бригидо! Е, този път прошка няма, Берое повежда в резултата на сред Плов. Александър Цветков, след което Рубен Бригидо, 1-0 за Берое. Какво е изпълнение от Рубен Бригидо? Нов Юнтунджи, не се разбраха тук кой да посрещне топката и в крайна сметка Берое може да се възползва от тази липса на достатъчно добра комбинация. Точно това се случва. 2-0. Ето че Мартин Камбуров отново се разписва срещу... Няма нарушение срещу Рубен Бригидо. Ето че сега Стоян Иванов може да вкара гол. Мартин Камбуров. 3-1 за Берое. В крайна сметка домакините мисля си ще спечелят тази среща.